Живях с силиконови гръдни импланти много дълги години и търсих отговор на въпроса защо страдам. Ако трябва да бъда точна, около 28 години бях с силиконови гръдни импланти. Последните 4 години започна да ме боли цялото тяло. Болката беше силна, пронизваща, толкова силна, че ми идваше да е така да легна долу на земята и да се въргалям, сякаш това ще да прогони болката от мен. Не можех да разбера какво се случва. Нямах никаква представа. Ходех от лекар на лекар. Специалистите лекуваха само симптомите. Какво значи симптоматично лечение? Боли те глава, дава ти аналгин. Отиваш на ревматолог, защото те боли коляното или ти боли ставата. Дава ти лекарства, с които можеш да се излекуваш, но на мен тези лекарства не ми действаха. Защото никой не търсеше причината. Силиконовите импланти никога не бяха част от уравнението на лекарите. Като човек, който съм с 2 магистратури, едната е по икономика, завършил съм УНСС София, другата е по оптометрия, Софийски университет Климент Охридски. Това го казвам, не за да се хваля, казвам го, за да може да разберете, че аз съм се опитала да структурирам всички знания, свързани с силиконовите импланти и болестта, която те носят, в една книга и съм я писала 2 години, като 4 години си записвах симптомите. Посетих толкова много лекари, че изгубих бройката им. Всеки лекуваше това, което вижда, но никой не лекуваше причината. Затова започнах да чета основно литература, която е публикувана в сайта на Световната здравна организация, както и други чуждестранни източници, да я превеждам. Същевременно четях и българска литература, но тя е безкрайно скъдна. Така че оттам нямаш какво да науча. Като ученичка непрекъснато висях в библиотеката. Там ми беше страхотно. Защото това, което казва учителя, на мен не ми беше достатъчно. Аз исках да знам повече. Когато станах студентка, моите приятели са студенти, ходеха по дискотеки, пиеха кафенце по време на лекциите, но аз просто присъствах на всяка една лекция, не защото не ми се пиеше кафе и на мен и защото не ми се искаше да бъда където са всички останали, а защото ми беше интересно. Беше ми интересно какво ще кажат по-умните от мен. Професори, доценти и така нататък. Защо казвам това? Защото четенето не ме оплаши. Разнищих абсолютно всичко, което беше писано за силиконовите импланти и за болестите, които те причиняват. И изведнъж истината просветна. Хиляди, милиони жени по света имаха същите симптоми, каквито имам аз. Даже по-тежки случаи. Много по-тежки. И в един момент започнах да разглеждам какво общо имат те с мен. Имаха само едно общо. И това бяха силиконовите гръдни импланти. И понеже майка ми е медицинска сестра, тя винаги ме е възпитавала в голямо уважение към лекарите. И аз и до ден днешен нося това в себе си. Не можех да си представя, че трябва сама да си дам диагнозата, че това е от гръдните импланти. Затова чаках някое медицинско лице да потвърди моите опасения. Не се намери много бързо такова, но в крайна сметка, когато за пореден път коленете ми се подуха, заболяха ме, аз не можех да клякам. И коцукайки стигнах до ревматологията, попаднах на млада ревматоложка, която се зае по-сериозно с моя случай. Когато направи всички видове изследвания, тя установи, че голяма е вероятността всички проблеми, които имам, да идват от силиконовите ми импланти. А сега ще ви разкажа нещо интересно, което вече съществува и в България. Останете до края на видеото. Българска асоциация по пластична, реконструктивна и естетична хирургия БАПРЕХ. Искам да видите каква е темата в тази точка, която ви показвам с червената стрелка. Превеждам на български. Премахване на импланти с пълна капсулектомия за лечение на болестта на гръдния имплант. Предварително изследване при 50 жени. Представете си, щом официалната извадка е 50, те са в пъти повече. Говорим за стотици. И то само при един хирург, само в България. Да, болестта на гръдния имплант вече е на официална сцена. Изследвания, данни, представяне. И човекът, който стои за това, доктор Константин Гигов и неговият екип. Хирурзи, които реално премахват импланти от години. И виждат жените преди и след.
Хора, които знаят за какво става дума, защото минават през това всеки ден. Всеки от вас може да провери. Интернет е отворен. Информацията вече не е скрита, а аз чакам следващото. Тяхната презентация, публикувана на сайта на Бапрех. Истината най-накрая излиза на светло. И аз ще я разнища от то. Ще ви я поднеса на ясен език, за да разберете какво точно сте сложили в тялото си. Преди обаче да излязат тези официални данни, нямаше никакви изследвания в България по темата. Поне не изнесени така официално. Именно заради това написах книгата си, за да изясня връзката между силикона и безброй заболявания, за да вдъхна надежда и да покажа, че изход има. Това е лична история, подкрепена с факти и изследвания, които обясняват какво се случва, когато чуж материал стои в тялото години наред. Ще намерите факти, които обясняват връзката между силикона и автоимунните заболявания, болката и емоционалната нестабилност. Това е книга, която самата аз нямах, когато най-много ми трябваше. Тя не е само за жени с импланти, които усещат, че нещо в тялото им не е наред, но и за тези, които обмислят тяхното поставяне, за да разберат какви рискове поемат с дългосрочни последици на силиконовите импланти, за да могат да вземат информирано решение. Тя е още и за близки, познати, родители, съпрузи на жени с импланти. На сайта ми ще намерите и електронния вариант, както и видео от операцията с коментари от хирурга, който я извършва. Всичко, за което говоря тук, е събрано в секцията продукти на сайта ми.